Веднага след посещението ми в град Баня разговарях с министър-председателя господин Главчев и той пое ангажимент да провери как стоят нещата. Обади ми се на другия ден и каза, че ще насрочат междуведомствена комисия, за да разгледат и да отпуснат допълнителни средства. Надявам се да бъдат достатъчно, за да продължат ремонтните дейности, защото вече близо 2 години ситуацията в тези 3 села наистина е много тежка. Очаквам другата седмица да имаме резултати. Тоест в съвсем кратки срокове, да, в рамките на това служебно правителство може да очакваме финансиране. Да, надявам се, както казах, другата седмица. Господин Главчев пое личен ангажимент, така че се надявам да, това да се случи в най-скоро време. А за какви средства говорим? Не мога да кажа. Трябва да разгледат документите, които господин Каба Иванов е входирал. Надявам се да се направи обстоен анализ, защото разбирам от него, че има обекти, които са приключили, други, които те първа трябва да започнат. Наистина наближават след няколко месеца, само ще дойде есенния сезон и това ще доведе допълнително притеснение на хората, живеещи в общината. Надявам се до края на годината да има поне още една междуведомствена комисия, която окончателно да отпусне всички средства за ремонт и завършване на инфраструктурните обекти. Ако тази комисия не ни отпусне поне 20 милиона сега, с които ние да приключим речните корита и мостовете, за мен това ще бъде категорично безобразие. И карловци сме готови да затворим подбалканския път София-Бургас. В стачна готовност сме. А в понеделник аз ще изразя официално пред медиите моето становище. Всичко друго под 20 милиона сега значи безобразно отношение към проблемите на хората. Не ме интересува как се казва председател на комисията, секретар. Тук става въпрос за съдбата на няколко селища. Компромис в това отношение няма да правим. Работата преустановена ли е на фирмите? Да, в момента е преустановена, защото са отпуснати средства в размер на 30%, те отдавна са надхвърлени. Вие си представете какво става с едно ново речно корито, което е изградено на 50% и минава 2 тежки дъждовни сезона. Практически ще трябва после още толкова пари, за да го изградим на цяло. Така че сума по-малка от 20 милиона, ние сме поискали 38 и то не наведнъж. И в доклада, който направих до министър-председателя Денков, до министър-председателя Главчев, до министра на вътрешни работи, категорично показахме какво сме свършили и какво ни е необходимо, за да приключим. Затова казвам, сума по-малка от 20 милиона за трите речни корита, Каравелово, Богдан, Слатина, мостовете на Слатина, Розино, моста на Московец, Богдан, моста на улица Ленин, улица Първа в Слатина, която е част от пътя Карнаре, Столетово, Слатина, Розино. Това са обектите. И няма как да съм спокоен, когато по предварителни данни разбирам, че от поисканите 38 милиона се готвят да ни отпуснат 4. Ако това го направят, пак казвам, това е безобразие и ние ще се реагираме с всички възможни начини, защото другото е да стоим да чакаме и хората да живеят в тези нечовешки условия.